Близо трябва. С някой от вас се познаваме. Казвам се Десислава Алексова, управител и собственик на Креативо.com. От няколко години работим с община Костинброд и колегата ви Вика Огнянова, на която ще дам думата за втората част на презентацията. Така че след това и тя ще може да се представи. Няма да ви занимаваме със себе си. Накратко, това, което сме разработили, си има предистория, свързано е още с разработването на програмата за развитие на туризма, точно във върха на COVID с КПП-тата. С някои от вас може би не сме се виждали точно заради локдауна и телефонните интервюта, които проведохме, но като цяло целта е на тази презентация да запознаем с потенциала за туризъм, възможните туристически продукти и услуги, които могат да се предлагат на общината и как да се маркетират като едно единно цяло и Костинброд да бъде представен, освен с индустриалния си облик и като туристическа дестинация, тъй като това носи допълнителни имиджови идеи. Целта е да се стимулира местния бизнес, тъй като, знаете, герба не може да се слага навсякъде, докато логото могат да го ползват и местни предприемачи и така те да промотират както своя продукт, така и общината пред различни целеви аудитории и изобщо да се представи с атрактивен облик и единна визия самата община като дестинация. Няма да бъдем прекалено дълги, напротив, ще се постараем най-синтезирано да ви представим, но няма как да не започнем именно от програмата за развитие на туризма, която сте гласували още през 2020 година, тъй като разработването на туристическия бранд фактически представлява изпълнението на втория приоритет от тази програма, и за което наистина ви поздравявам, защото с общи усилия, тук и кметове и кметски наместници са участвали, мисля, че имаше и общински съветници в фокус групи, които провеждахме. Така че вървим по план, така да се каже. Доста неща сме заложили, общо взето 5 приоритета. Представяне на общината в 3 туристически зони, които предстои да бъдат разработени, различен тип специализирани видове туризъм, като има идеи за Скретиска и за Царичина. Идентифицирали сме, може би, някъде около 20 на туристически маршрута, които трябва да бъдат маркирани. Казвам всичко това, защото Общински съвет през следващия мандат също ще има доста работа, тъй като нещата, които са на хартия, следва да станат и на практика. Другото, което беше направено миналата година, е едно задълбочено теренно проучване, като неговата цел е, когато общината кандидатства по различни програми за възможности за разработване на проекти, действително доста детайлно да бъде проучен потенциала и всичко това нещо да се използва съвсем целенасочено, за да може след това и проектите да имат успеваемост, а не пускат за изключително кратък срок дадена програма и се чудим кое къде как да скалъпим, не знаем с какво разполага. Вече има един такъв добър пример, където използвахме резултатите от това проучване, за да пуснем по селската програма един проект за ТИЦ в Местен. Се надяваме скоро да има добри резултати. Знаете, че там доста бавно стават нещата. Една анкета беше пусната в онлайн формат и насочена към местните жители и към странични външни публики. Целта беше да намерим кръстосани мненията, какво ще се търси. Интересното тук е, че по-голям интерес проявиха хората към природни забележителности и именно съхранена природа в близост до София, с които разполагат най-вече селата в по-северните части на общината, но разбира се, навсякъде има много красива природа, приключенски, атракционни събития и другото, което се опитахме да извлечем от това проучване, сме извадили част от диаграмите, какви видове туризъм, към какви забележителности имат интерес потенциалните туристи. Другата графика е свързана с това, кои са символите на Костинброд, нещо, което ни беше много трудно, тъй като почти никой по никакъв начин не свързваше Костинброд с туризъм и за това ние избрахме да попитаме хората
от герба на Костинброд, символите, които виждат, кои от тях са най-разпознаваеми и кои свързват с туризма, като Слънцето и Петела се конкурираха почти през цялото време. Кой ще събере най-много гласове? Сред 200 анкетирани се включиха. Предполагам, че и част от вас сте взели участие и в крайна сметка това, което решихме, че са два изключително хубави символа, за които бих след малко ще кажа малко повече, които се съчетават идеално и по този начин може да се представи град Костинброд и също така територията на общината. Естествено, всичко това сме го съгласували и с местните хора, освен обсъжданията с участници в фокус групи, които направихме. Имаше обществено проучване по линия на МИК Костинброд Своге, на което бяха представени резултатите и съответно представихме логото. От господин Ненов разбрах, че самото туристическо лого, преди да бъде окончателно одобрено, общинските съветници също са се запознали с него и имат одобрението. Така че именно този подход общностен на работа с активното участие на местните жители е именно печелившия, защото по този начин добрите идеи могат да се реализират, да се включат в подобни програмни документи и също така да е нещо, което е припознато, а не просто общината си е решила нещо и си го прави, на тях им харесва, но дали се харесва на хората. Така че за да стигнем до тук и общината да бъде брандирана с това красиво лого, съответно е резултат на доста сериозна работа и тъй като ние заедно с колегата Миросен Василев основно правихме тези проучвания на терен и заработването на програми, стратегии, обобщения, анализи, оценки. След това дойде ред на дизайнера, който в връзка с резултатите, които направихме, се падна предизвикателството да го реализира, така че действително да бъде красиво, да се възприема, да стои добре на всякакъв вид рекламни материали и съответно да постигнем тази синергия и единна визуална идентичност на общината, за която говорих, така че Вихре, давам ти думата. Благодаря, Деси. Здравейте! Казвам се Вихре Огнянова и съм виновна за това, което ще видите от тук нататък. Честно казано, не беше кой знае какво предизвикателство, беше интересно, но избраните символи са толкова благодарни за работа, че всъщност се получи бързо и много добре, надявам се. И Петела и Слънцето са достатъчно атрактивни като символи. Освен това, хубавото е, че са много положителни като енергия, като излъчване, като символика. И всъщност е прекрасно едно място да бъде свързвано с Слънце и с ранобудност, петел, гордост и така нататък. Това бяха всъщност причините за избора на тези символи. В разработването на една бранд идентичност, началото, разбира се, е логото. То задава нататък задава избора на графика, на цветове и на въобще типография на цялата идентичност в бъдеще. Комбинирахме Слънцето и Петела, виждате, безспорни фаворити в проучването. Избраните цветове също излязоха от там. С шрифта, заедно с екипа на общината, мога да кажа, че това беше по-скоро тяхна идея даже, пипнахме шрифта малко с това характерно Т, което всъщност се получи заради много типичните оброчни кръстове, които има тук в целия район, които са също много добър потенциален туристически обект. Всички те са много интересни. И за това променихме малко тази буквата, за да препраща и натам. Посланието кръстопът на история и бъдеще
отразява абсолютно многообразието и от малко известни, и от потенциално, с много добър потенциал културни и природни дадености. Освен това провокира любопитство, любознателност и желание хората да приключенски дух и стимулира интереса към изследване на тази дестинация. Силната марка е ценен актив за всяка, било то компания или регион. Общо взето хората са свикнали да свързват логото и брандирането с търговски компании, но все по-често в последните години виждаме много успешно брандиране и на региони. Разработването и предлагането на туристически продукти, налагането на туристическа дестинация е неизменно свързано с създаване първо на положителен имидж. Логото, марката, бранда разказват историята на мястото по един завладяващ начин и предизвикват интерес и в крайна сметка положителният имидж на един район много често силно подпомага и икономическото и общото развитие на дестинацията. Проектът ни включва основни материали и сувенири, освен логото, брандиране на градска среда, система за визуална комуникация, която част от нея сте видели вече, по улиците, спирките, табели, указателни знаци, специално към информационния център. А създаването на информационен център, всъщност което екипа на община Костинброд осъществи, е ключово за развитието на една дестинация като туристическа. Тук виждате някои от материалите, които създавахме. Следваща стъпка, разбира се, е и онлайн представянето, но и други рекламни материали, но за целта трябва да имаме и разработени обекти. Туристически продукт, за да има какво да рекламираме. Това са визуалната комуникация, която започнахме да правим и тук и да прилагаме. Налагането на един туристически бранд и на бранда на община Костинброд специално е дълъг процес и всъщност ключово е партньорството с местната общност. Колегата Деси говори за това преди малко. Да се насърчи бизнеса, да включи логото, да се брандират събития и други активности. Това ще допринесе за по-бързото популяризиране на марката. При сравнително малката популярност на района като туристическа дестинация, успешното брандиране, освен че ще го постави на туристическата карта на България, е възможно да привлече и допълнителни ресурси и в крайна сметка може да бъде сериозен фактор, както казах, за общото състояние на дестинацията. Това обаче не е. Това се случва само когато всички са ангажирани с налагането на бранда. Може ли да върнем назад два слайда, нещо интересно? Само да кажа на колегите. Колеги, това е всъщност в Безден. Това е част от визуалния проект, който ние сме подали. Това е бившия здравен дом, в който гласувахте посоката за развитието като туристически център, особено за региона там. И го пускаме по МИГ Костинброд Своли. Пуснате, да. Той е пуснат вече, проект. Да. Благодаря, извинявам се, че да, просто исках да кажа. Сградата в момента е зле, покривът и тече, но е хубава и в крайна сметка в никакъв случай не е за продажа. Това е, което аз мога да кажа. Аз съм художник, не ме бива много по приказките. Благодаря ви. Ами аз съм искала да допълня малко
малко и за петела като символ. Сега тук няма как да кажем всичко за толкова кратко време. Идеята е да извлечем сентенцията и основните акценти. Но петела също така присъства и в родовия герб на Никола Чилов. Т.е. действително доста така в дълбочина е мислено по какъв начин и как човек може да прави различни асоциации с общината, тъй като и господин Трайко Младенов влезе малко по-късно. Отново искам да отворя скоба и към програмата за развитие на туризма и към разработването на продукт, защото ние хубаво ще направим един красив слайд, обаче ако рекламираме нещо, което го няма и туристите останат разочаровани, постигаме обратния ефект. Така че действително пожелавам пътят нататък да бъде всичката тази красота и визуализация, да можем да я подплатим с нещо наистина истински стойностно, а това го има. И оброчните кръстове, за които спомена Вихра, имате интересни туристически обекти, църквите в Богьовци, в Обицвет, примерно, Шияковския манастир, така е по-известен обект. Разкошни маршрути, аз съм очарована от село Конор, примерно, с божурите, люляците, орхидеи, нисък бадем, една феерия от цветя пролетта, която е изключително красива и където има все повече подобни фотолюбители, които идват с грижа към мястото, популяризират го и също стават приходи на място. Тоест идеята е действително да ангажираме повече хора от местната общност, предприемачи, защото ако няма приход на място, нещо да оставят туристите, типични сувенирчета, които с времето да се разработват, да си купят, те хората защо да се развива туризма, нали? То няма смисъл. Така че колелото се завъртя, действаме, макар и така с по-бавни стъпки, но началото винаги е най-трудно. Голямата е тази работа проучвателна, която се извърши и се надявам по-нататък така по-бързо и по-уверено да продължим с резултатите. Задължително консултативен съвет по туризма, който ще направим съвсем скоро, най-вероятно след изборите, за да може регулярно вече да се работи, да се планират нещата. Надяваме се вече и политическата обстановка малко по малко да се стабилизира, най-малко да има бюджет, тъй като това беше основната спърга тази година. Благодаря ви много за вниманието. Ако иска господин Ненов да допълни нещо, тъй като той е основното лице, с което комуникираме в общината като ресорен заместник-кмет. Много ти благодаря, Десна. Аз ще бъда много кратък. Нещо много важно, което искам да добавя. Когато се правеха проучванията, те траеха близо, може би година и половина-две по време на COVID-а, терени проучване, онлайн проучване, за да може да се извлече този продукт, който е изключително важен, трябва да знаем едно нещо. Герба на общината е герб на общината. Този герб е свързан с, имаме наредба, която е свързана с него и той не може да бъде слаган навсякъде. Всъщност, това лого, което ние представяме в момента и което сте видяли лека по лека навлиза навсякъде на територията на общината, логото може да бъде използвано от всяка една фирма, от всеки един обект, който е на територията на общината, безплатно. Логото общината има правата върху него, така че може да го даде безплатно на всеки. И всеки, който развива бизнес, всеки, който има магазин, обект, търговски, какъвто и било обект, би било много хубаво, би било гордост да постави това лого. Има различни разцветки за кейсове на телефони, за всякакви видове марки и продукти, да постави това лого на своята витрина или на някои от своите продукти, защото ние вървим по пътя да промотираме региона. Много добре знаете, когато се побратимихме с нашата братска община Салеми, дойдоха от най-голямата организация ProLoco, която е там, именно промоция на локала. Те промотират по този начин всички продукти. Дали зелето се произвежда тук, дали в Опицвет се произвежда сирене или се произвежда кашкавал, дали тук се произвеждат много други продукти на огромни фирми, нали, без да ги цитирам. Всяко едно от тези фирми може да носи това лого и да му бъде дадено абсолютно безплатно. Всъщност това е туристическото лого на града и на общината. Това е логото, с което трябва да ни асоциират, когато става въпрос за някой чужденец или някой турист, който трябва да дойде в България и да знае, че е получил или се намира в община Костинброд. Затова навсякъде в общината, в селата, в населените места. В момента има ребрандирани табели, някои от тях са стали, ние сме ги брандирали, спирките също се брандират, за да може това нещо просто лека по лека да навлиза в обществото и хората да го приемат. Това исках да ви кажа, това държах да ви кажа, иначе съм изключително благодарен както и на Деси, така и на Вихра, че приеха с драго сърце цялата работа, която я правиме, за изключително малко пари. Нищо не искам да казвам, но просто наистина всичко това нещо го направихме за общо взето за смешни пари.
Така че, колеги, искам само нещо да, може ли една трубичка само да ми донесеш, показваме нещо за 2 минути и след това ще ви оставя да започнем да проведем съответно и комисиите. Извинявам се на общинските съветници, мисля, че е важно. Всъщност тези трубички, които са изработени от плат, от едната страна са на български, вие виждате бранда, който е кръстопът на история и бъдеще. Всъщност това е нашия слоган. Знаеме за римските пътища, които минават от тук, знаеме важната роля на Костинброд и знаем, че Костинброд и общината се намират на изключително важен кръстопът. Пресичат се всички видове пътни артерии, както от древната Римска империя, така и в момента на България и на Европейския съюз. Така че именно поради това ние се спряхме върху това лого, което да е хем кръстопът, хем на история, която ние притежаваме на изключително древна история, хем на бъдеще, защото града се развива с главоломни темпове, такива каквито много малко хора ние тук усещаме, виждаме, но външните хора, които идват, могат да ви кажат, че просто те остават смаяни и затова онзи ден бях на едно мероприятие, хората казаха, в момента най-добрият град за живеене в България. Така са казали, явно е така, трябва да го оценяваме. Ще помоля само, Лиле, благодаря ти, така е по-близко до мен, благодаря ти, да извадим една... Да, в момента изпълнява тази роля. Искам да извадим една тениска, просто искам да видите... Да, може да разпънем. Да видите как ще върви като реклама, отпред е на български, но защо има на английски? Много чужденци минават от тук, повярвайте. Засекли сме на нашето видеонаблюдение, което е перфектно и разположено в различни точки на града. Не само по Лонско шосе, почти във всички артерии минават чужди табелки на номера и те са десетки хиляди. Повярвайте, десетки хиляди. Така че е много важно това нещо да го има и на английски, затова и по спирките на английски. И ще помоля да извадим съответно вътре имаме. Просто искам да видите като продукти, които могат да бъдат предлагани на територията. Ще има и ключодържатели. Ето така по този начин ще можеш да го отвориш. Много ти благодаря. Това е съответно и чашка. Вие виждате, ето Костинброд, кръстопът на история и бъдеще. Направих си лятото един експеримент, аз съм го казал на колегите и на кмета. Имах една брандирана фанелка без слогана, само Костинброд. 100% има ли чашка, но ние нямаме. Да, имах и чашка. Да, направих си експеримент, но с фанелката Костинброд и с логото се разхождах 3 дни по морето. Нали, така тук Костинброд, като ходях на плажа. В един момент моята половинка просто ми забрани да се разхождам с нея, защото те хората постоянно ме спираха, нали, че тя е Костинброд и всеки има някакъв познат от Костинброд и така нататък. Много интересно. Между другото, затова, уважаеми дами и господа общински съветници, след като приключи... Лятото още има фанелка. Забележете, лятото аз не знаех. Аз просто рекламно се разходих, за да видя какъв е ефекта. Ще помоля всеки един от вас на излизане да мине ето тук. Всеки един от вас ще получи по една трубичка с фанелка. Колегите горе-долу знаят номерата. Има избрани номера, преценени сте. С фанелка, с чашка, с трубичка, за да остане първо за спомен и второ да дадем едно начало на този туристически бранд и на това туристическо лого. Те първа не се очудите, ако виждате този знак навсякъде върху продукти и върху табелки на територията на общината. Благодаря, колеги, благодаря ви много и пожелавам една приятна комисия. Благодаря.